Здравейте! Добре дошли в света на скоростта. Аз съм Михаил и ще представям България на световния картинг финал в Льоман, Франция. Тази година шампионите от 20 държави ще се борят за първото място. Участвам в миналогодишният световен финал. Познавам съперниците добре и вярвам, че мога да ги победя. Представете си на този финал да има шампион от България. С вашата финансова подкрепа можем да го постигнем, а срещу нея вие ще получите реклама.